Добър вечер. Започват Опорни хора. Вижте какво сме ви приготвили с продуцентът Таня Харизанова. Говорят вицепремиерът и министър на околната среда и водите Борислав Сандов. Има ли напрежение в коалицията и още? Бившият министър на енергетиката Румен Овчаров. Можем ли да се справим без руски газ? А на финала? Заместник директорът на националното следствие Ясен Тодоров. Кой печели от войната между МВР и прокуратурата? Казвам добър вечер и добре дошли на вицепремиерът и министър на околната среда и водите Борислав Сандов. Благодаря ви, че сте гост на Опорни хора. Добър вечер. Господин Сандов, започваме с политическия нюанс, няма как. Доколко стабилна е коалицията? С всичките пукнатини, които наблюдаваме. Всички ни е ясно, че това е една широка коалиция. Включва в себе си 4 парламентарни групи като подкрепа и представителство. А в същия момент много по-голям брой партии. Нормално е да няма единомислие по всеки един въпрос. За целта имаме коалиционно споразумение. Там беше основният момент. А спазва ли се това коалиционно споразумение? Да, бих казал да. Поне на този етап не съм установил нещо, което да е в противоречие с коалиционното споразумение. Така или иначе, то не може отведнъж всичко да се случи. Но стъпка по стъпка работим и вървим напред. Аз специално в сектора околна среда и води се придържам изцяло към коалиционното споразумение. Направили сме план за годината, работим активно по този план и неотменно. И просто не случайно ви попитах за коалиционното споразумение, защото коалицията излиза с 2 кандидатури. Да. За гуверньор на БНБ. Пак това не беше записано в коалиционното споразумение, когато става въпрос за толкова важна фигура. Това няма ли да разклати още веднъж коалицията? По-скоро ще създаде необходимостта от допълнителни разговори вътре в рамките на коалицията и до избор на подкрепата за един от двамата кандидати. Конкуренцията не е лошо нещо. Включително тази, която се случва публично. Но би било добре... Създава ли впечатление за парцелиране? Сега, може би създава такова впечатление, но не мисля, че е точно такъв момента. Функцията на гуверньор на БНБ, разбира се, е изключително важна. И е редно да има конкуренция, да не е просто поради предварително разбиране, че някой от формациите прави номинация, да се съгласяваме, че няма значение кой точно е. А от тази гледна точка, мисля, че това е полезно и за самата коалиция да имаме тези разговори и да не излежда всичко предрешено. И хората не трябва да мислят, че това е в ущърб на развитието на България, напротив. Мислите, че не е лошо коалицията да излезе с 2 кандидатури и всичко да бъде решено от страна на опозицията, малко така излиза. Дори Христо Иванов го каза. Чули сте го? Да, това не е добре, ако така. Аз за това казвам, че трябва преди гласуването в пленарна зала ние да сме постигнали съгласие помежду си и консенсус за това, коя от двете кандидатури да подкрепи мнозинството. Тогава няма да има значение опозицията. Знаете ли Демократична България към кой клони? Водим разговори вътре в коалиция Демократична България. Предстои да излезем с нашето решение, но все какви пак ще са на първият етап ще бъде поставено вътре в рамките на управленската коалиция и чак тогава. Какви ще са критериите, за да подкрепите господин Каримански или господин Гиров? Най-вече трябва да стъпват на професионализма и устойчивостта, защото тази позиция в държавата е изключително важна. И ние трябва да сме сигурни, че човекът, който я заема, той е професионалист, субективен е, няма да се подложи на натиск и ще изпълнява добросъвестно задълженията. А опит като ръководител на банкова институция? Това не мога да кажа. Това все пак трябва да се реши. Казвате, че подвеждаш въпроса ли? Ами звучи малко така, да. Добре, господин Сандов, когато говорим за пукнатините в коалицията, продължавате ли да говорите с БСП да изпратим въоръжение на Украина? Или вече го искате повече от седмица, ясно и категорично? Да, така е. Като Демократична България ние имаме доста ясна позиция. Разбирам и позицията на БСП. В крайна сметка това решение ще се вземе в рамките на правителството и като част, разбира се, от НАТО и от Европейският съюз. Разбирам и едната и страна, която е от страна на БСП, но мисля, че в тази една ситуация, в която една държава е обект на агресия от друга държава, помощта не е само в това да приемаме бежанци от нея, а да помогне на тази държава да се защитава. И това
много ясно трябва да се каже, това не е въвличане във военен конфликт. Да, но това го казва и госпожа Нинова, която е категорична, че няма да се подпише по такъв документ, и президента Радев. Не сме очаквали военни действия, трябва да си признаем. Това нямаше как да го предвидим, за да влезе в коалиционно споразумение, за да можем да кажем, че ние на един по-ранен етап сме се разбрали. Затова сега тъкат тези разговори и всеки се опитва да отговори на очакванията на своите избиратели. А те не са едни и същи. Това е основният проблем. Вие бяхте на голямото шествие, големия протест в защита на Украина. Да, така е. Така и това не е нещо ново. От моя страна... Имаше дори престрелки за това в парламента вчера. Ами... Да. Чух за тези престрелки. Мисля, че отговорих адекватно. Това не беше протест, беше мирно шествие в подкрепа на Украина. За това, което по международните договори ние сме се ангажирали да поддържаме, именно нейната териториална цялост и суверенитет. В един такъв момент ние трябва да се присъединим към свободния свят, който винаги трябва да подкрепя действията на суверена държава в опита да се предпази от чужда агресия. И трябва да призная и още нещо. Агресията проистича най-вече от решенията на президента Путин. За много хора бяха очудващи, за мен не са съвсем очудващи. И моето поведение и участие в такъв тип събития не би трябвало да очудва никого, тъй като аз повече от 10 години съм остър критик на Путин и съм винаги предупреждавал, че неговата еднолична власт може да доведе до подобен тип сценарии, а именно навлизане в чужда държава и опит за налагане на империализма като идеология. Трябва ли да бъде изгонена руския посланник? Този въпрос е повече дипломатически и външнополитически. Аз съм изразил своето мнение в рамките на Министерски съвет в оперативното заседание. Не бих искал да го поставям тук. Мисля, че хората са наясно какво мисля аз по въпроса. Хората се притесняват от ударите срещу лабораторията сега последно, тази в Чернобил. Всяко едно военно действие в близост до ядрен обект носи риск не само за територията, на която се намира, но и за околния свят и въобще като цяло за, в смисъл, региона около тази мощност или този обект, но и като цяло за света, защото всички помним и Чернобил, и Фукушима. За съжаление, България дългогодишните опити... Да, помни се. За съжаление се помни с още по-лоши краски, защото всъщност тогава е спестена информация, не е предупредено населението. Хората бяха излъгани тогава. Хората бяха излъгани и това е престъпление, което се е случило тогава. Сега от тази гледна точка поне всеки може бързо и лесно да стигне до информацията за радиационния фон в страната и в региона. Съществува ли риск в региона, когато тази лаборатория е разрушена, а тя съхранява ядрени отпадъци? На този етап ние не сме установили повишен радиационен фон. Не съм убеден каква част от нея е била разрушена и дали са пряко засегнати складираните там радиоактивни отпадъци. За да мога да го кажа, те обикновено са в едни по-специфични обшивки или водни тела. Мисля, че издържат на удари, тази информация да, вероятно, достигна само до нас. Корпуса на сградата е бил по някакъв начин засегнат, но или поне това показват данните ни от радиационния фон. Но следим редовно, това може да прави всеки един от зрителите ви. На сайта на Министерството на околната среда и водите, най-горе, на съвсем видимо място, има линкове към картата за България по отношение на радиационния фон, както и картата за цяла Европа, включително когато не им изключат електрозахранването и от Украина има данни. Сега, кой пусна тази информация, защото хората се плашат и за това ще се търкалят по бреговете ни мини? Усмихвате се, давам си сметка защо, но видяхте какво се случи само преди няколко дни в социалните мрежи. Това е част от хибридната война, която Русия води от дълго време на територията на България. Ние сме на фронтовата линия по отношение на хибридната война, която Русия води с западния свят, най-общо казано, защото България е част от този западен свят и това не бива да го забравяме. Част от европейската цивилизация, част от развития свят. И това е поредният опит на Русия да всява страх. Това е дългогодишна стратегия на руската
държава през този тип инструменти да всява страх, като пуска фалшиви новини и представя катастрофични сценарии. По същия начин тя продължава да използва страха от ядрена война и да заплашва с такава, което също е част от същия сценарий, за да могат хората в отделните държави да си кажат: ние по-добре да не се въвличаме, ние по-добре да си мълчим, да се снишим и да се страхуваме някъде скрити, снишени. Всъщност, според мен, няма никакви мини в Черно море, които да плават спокойно и свободно. Отделно, ако има освободени мини в района Одеса, компютърният модел, който е много точен в Националния институт метеорология и хидрология за океанското, за морската климатология и хидрология, аз бях там, видях го. В рамките на следващите две седмици, ако има мини, те ще си останат в същия момент, защото има едно завихрене, което си е вътре в салива, но то не напуска. Ако се стигне до напускане на евентуални, потенциални някакви такива мини от района на Одеса, те със сигурност ще минат покрай брега на Румъния и чак тогава биха могли да стигнат българския бряг. Така че, ако има такива мини, ще узнаем на много по-ранен етап. Няма никакъв риск в момента за корабоплаване, за рибарски лодки или за хора, които се намират в Мидия. Да, хората да не се притесняват и да не търсят, защото имаше едно такова съобщение, дори на сайта на Министерския съвет, хората да се оглеждат за мини. Вие казвате хибридна. Това беше самото начало, когато ние не бяхме обследвали моделите. Господин Сандов, а как се появиха тези джипове на РКАТ в МОСВ? И аз си задавам този въпрос. Защо се появиха тези джипове на РКАТ? Ние два от тях ги върнахме вече. Другите два са в процедура. Изпратено е едномесечно предизвестие за прекратяване на договора за безвъзмездно ползване от страна на Министерството на околната среда и водите. Може би някой на някого е правил услуга или това е знак на... Вижте, по всякакъв начин, както и да го погледне човек, изглежда виждаме като нещо нередно. Виждаме как звучи джипове скъпи на РКАТ са предоставени за безвъзмездно ползване на Министерството на околната среда и водите. Има два варианта. Или държавата е изнудила РКАТ, за да ги получи, или РКАТ ги е дал като част от договорка да не бъде проверяван по някои от направленията, за които Министерството на околната среда и водите има контролни функции. А ако е това? Много е възможно да е това. Вие започвате ли да правите такава проверка и кога разбрахте всъщност за тези джипове? Ами, разбрах веднага след ареста на смисъл на... А преди това не знаехте ли за съществуването? Не. Те къде са били? Те са в националните паркове. Три от тях са в трите национални парка, по един. И имало един, който пак е към националния парк, за да се избегне явно конфликт на интерес, тъй като националния парк няма никакви пряки отношения към РКАТ, тъй като не минава през тяхна територия. Но са в структурата на МОСВ. Разбрах от репортажа, че от съпруга на Севделина Арнудова, че има такъв джип или такива джипове и в МОСВ. Също се споменаваше за един, аз установих са четири. След веднага проверката, която... Преди това изобщо не сте знали за съществуването. Наистина. Не, този, който на каква е бил... стойност са тези четири джипа горе-долу? Не мога да кажа, тъй като те не са... Че те са скъпи. Те не са, да, но те не са били нови, когато са дадени. Те са били ползвани известно време и след това са предоставени. Докато се е строил Балкански поток. Да. Но този, който е дошъл в МОСВ, когато е дошъл в МОСВ от един от националните паркове, е отишъл веднага за ползване на НСО, с което се е движил и Емил Димитров като министър, а в последствие служебният министър, ако го е ползвал. Вие не сте ползвали тези джипове? Не, не. Добре, разбрахме, че не сте знаели за тези. Не само аз го видях за първи път и разбрах, аз ви казвам, когато стана известно покрай този репортаж от арестите. След което при установената проверка, както казах, стана ясно, че този джип се е върнал към Министерството вместо за ползване от НСО, пак за Министерството през октомври месец. Ползване за съвсем кратко време от един от заместник министрите, след което е отишъл на ремонт. И общо след това времето, в което аз съм встъпил в длъжност, е бил около един месец на разположение в Министерството, ползване от един или двама служители за кратки дестинации и след което отишъл на ремонт. Върнал се от ремонт през края на февруари, мисля, и си стои в гаража и ние го намерихме в гаража. Нали си давате сметка как звучи всичко това? Ще започнете ли да правите проверки за вариант 2? Казахте първи вариант и втори вариант, за това да ни нещо не е нарушено. Назначил съм проверка. Отделно министър-председателят е поискал да изпратя доклад от такава проверка. Аз предварително вече бях назначил такава. Взел съм всички документи. Оказа се, че Министерството на околната среда и водите със своите
ресорни институции по места има установени нарушения по време на строителството на Балкански поток, но ако ви кажа какви са санкциите, те са пренебрежимо малки на фона на това, което е установено като нарушение. Което означава, че те може да бъдат и платени на всичкото отгоре. Да. Е, това не трябва ли да се промени, когато трябва са толкова да се малки? Ще работите ли в тази посока? Работим в тази посока, трябва да се завишат санкциите. Ето, защото иначе редовно отговарям ще... редовно отговарям и в парламентарен контрол за установени сметища нелегални, за установени нарушения. Всеки път обяснявам, че са наложени санкции, но когато видиш накрая, че санкцията е 1000 лева, 2000 лева, 4000 лева... Ти казваш, аз ще си плата санкцията. Абсолютно. И ще правя тези нарушения. Характер. Няма възпираш характер. А би трябвало тези санкции да не са за свръх много употреба на санкции, а да са достатъчно високи, за да възпират от евентуални нарушения. Сметищата, казахте, колко са незаконните към този момент? Имаме ли някаква представа? От тези, за които има наказателна процедура срещу България, по-големите говоря, те са 14 на брой. Всяко едно от тях би следвало да се закрие, за да не бъде България изпратена в съда на Европейския съюз в Люксембург, тъй като сме в една доста напреднала процедура. Осигурени са средства. Те доста намаляха, трябва да признаем. Последните месеци от 25 стигнаха до 14, но все още тези 14 стоят. Има възможности, предвидели сме средства дори по бюджета на Министерството, тази година да бъдат ликвидирани всички тях. Говорим по отделно с общини, на някои, които не подлежат на финансиране, тъй като веднъж вече са били финансирани за тази дейност. Сме им дали предписания през отчисленията, които остават в сметките на общините, през тези средства, отчисленията за отпадъци, таксите за смет, през тези средства да могат да си финализират въпросната рекултивация и преустановяване на това нарушение. Господин Сандов, как върви диалога с Столична община, като сме на тема Буклук и завода? Трудно. Имахте едно предложение от тази седмица. Знаете ли за това предложение? Аз проведох среща с кмета на Столична община Йорданка Фандъкова още в самото начало на мандата, обсъждайки този и други въпроси, след което влезнах в една официална кореспонденция. Оказа се, че госпожа Фандъкова не вярва на думите, които аз съм написал в официални документи. Ходила е до Брюксел да й кажат същото. Впоследствие, през последната седмица, в България беше екип на Генерална дирекция регионално развитие, които, незнайно защо, отново трябваше да отговорят на същите въпроси. Този проект за инсинератор за изгаряне на отпадъци, като фаза 3 от проекта за големия проект на Столична община за управление на отпадъци, не може да бъде продължен в следващия период, не може да бъде пренасочен към той или трябва да се откажат от него, или трябва да бъде довършен със собствени средства. Не с европейски такива. Не би могло, защото Европейския съюз вече не финансира такъв тип проекти. Това не отговаря на европейските политики за управление на отпадъци. Това щеше да е последният такъв с публично финансиране проект. Той няма да се случи, но още повече в момента Йорданка Фандъкова и Столична община държат като залог оперативната програма, тъй като това е голям проект. Той, ако не се реализира, това ще доведе до финансова корекция за самата програма. Отделно, че ще трябва да връщаме пари. Не малко. Отделно, че той трябва да се... И една много тежка ситуация на всичкото отгоре. В момента Европейската комисия казва, моля, вижте си програмите и там, където имате неосвоени средства, които са в риски, не биха могли да се оползотворят в рамките на процедурите, моля, пренасочете ги към механизма CARE, който е за украинските бежанци. В момента Йорданка Фандъкова отказва да се случи това и знаеки, че не може да реализира този проект. То не заради нас. Има две съдебни дела, които са в ущърб на Столична община за избор на надзор и за избор на изпълнител. Те вършат процедурата в много ранен етап, а и предстои окончателно решение по оценката за въздействие върху околната среда. Така че ако при хипотезата, че падне и оценката за въздействие върху околната среда, това е 100% се губи от този проект. При положение, че тези другите две дела ги вземе предвид, възможността да се реализира този проект в рамките на оперативната програма като срокове до края на 2023 година е 50 до 65%. Всичко останало трябва да се дофинансира със средства на Столична община. За колко пари или да въпрос? Се върнат тези пари от пак от Столична община. За колко пари става въпрос, ако трябва да се финансира? Целият проект в тази трета фаза е 180 милиона горе-долу, около 90 милиона евро,
което означава, че при 50% изпълнение остават едни 90 милиона, които в единия случай ще трябва да бъдат доплатени от Столична община, а в другия случай трябва да бъдат върнати. Но са 90 милиона в ущърб на гражданите на София. И на финал на нашия разговор, да. Екооценка за Струма, Кресненското дефиле. Какво е вашето решение? За да получи България средства от новия програмен период, на оперативните програми на Европейския съюз, за реализация на този проект, трябва да бъде извършена нова екологична оценка. Това, което разглеждаме в момента като хипотези в двете министерства на околната среда и регионалното развитие и благоустройството, е няколко варианта. Изчакваме работните групи, които са по линия на решение на Бернската конвенция, да излезнат със своите предложения, след което ние да ги обсъдим, да се избере един от вариантите, да се направи екологична оценка и да може да върви. Но от сега казвам, че екологична оценка през дефилето не би могла да мине. Има вариант за източен обход, има вариант за тунел. Е дълъг, къс, но вариант през дефилето просто трудно би минало през екологична оценка. Благодаря ви за този разговор и до нови срещи. Борислав Сандов пред Упорни хора. Разделяме се за кратко. Останете с нас и след рекламите.